Сутринта, втората ни час е гост Милена Желязкова, директор на второ основно училище Петко Рачов Славейково в Стара Загора. Здравейте! Добър ден! Честити празници! Благодаря! Знаем, че с нощи имахте хубав концерт, голям концерт, заедно с базар, да. Традиционния базар, да. Който правите в навечерието на Великден в Старозагорската опера. Се случи това нещо. Малко по-късно в предаването ще видим кадри от базара и от тържеството ви там. Но всъщност поводът е всички празненства, които всички прояви, които сте предвидили. А в този месец виждам, че държите една програма пред вас. Да, така, програмата е доста амбициозна. Тя не е само за месеца, тя е през за цялата... Добре, ако може така да я покажем, календарна да подържите година. Така известно време. Всъщност започва от... Така, продължава с през април, май, октомври, ноември. Да. И завършвате през месец ноември. 2017 година, кога ще има среща на екип? Всъщност, да, ние по повод събитията и честванията за 60 годишния юбилей на училището и 190 години от рождението на неговия патрон, ръководството и, разбира се, учителския състав, решихме да посветим цялата календарна година на този празник. Мероприятията са доста разнообразни и различни в сферите на изкуството, науката, спорта, с цел нашите 850 ученици да се включат там, където те решат, там, където те имат своя интерес, там, където се чувстват по-знаещи, по-можещи и, разбира се, по този начин да се запомни този знаков юбилей. Затова и първата ни проява беше снощи с пролетно великденския концерт и базар, който вече е традиционен за седма година. Ние сме на сцената и в фоайето на Държавна опера, за което много благодаря на гостоприемството и на разбирането на директора. На операта. Огнян Драганов, да. А вие не за първи път сте там. Имате... Не за първи път. Точно това казвам, че седма поредна година ние имаме каузи. Тоест, базара е винаги с някаква кауза, идея, която обединява. Ние я консултираме, нали, обединяваме се около една идея. Предишните години е било за подобряване на материалната база. Там се направи наистина много хубава, полезна актова зала, в която провежда родителски срещи, тържества на класовете, сега празниците на буквите бяха там, родителските срещи, тъй като училището нямаше такава по-голяма зала, освен с класните стаи, които разполага. Знаете, миналата година се откриха две интерактивни зали, а тази година идеята е издаването на книга за второ основно училище, за която ще работи авторски състав от учители по български език и учители, разбира се, които искат, които са с дълги години са в училището, ще могат да разкажат за историята, за традициите, за така спомени, ще се отразят спомени на ученици, на учители, които са работили в това училище, на директорите през годината. История на училището. История на, да, за живота и успехите за всички тези 60 години. Всъщност средствата, които... Средствата от базара. Набирате от базара, средствата ще отидат от базара, за тази книга. Да, ще отидат за... Кои са учителите? Кои са хората, членове на авторския състав? Хората, това са госпожа Таня Конарска, която е учител по български език и литература в училището от дълги години. Тя работи и издава вестник Искрици с деца от нали, група, която издава учениц, които нали, издават вестника. Госпожа Соня Рачева, начален учител в училището, която издаде през годините две книги, т.е. тя има така, поезия, визията. Не, тя издаде книга «Здравейте ученици», която беше представена
мисля, че преди 4 години, където разказва за спомените си от различни випуски в училището, спомени с нейни ученици и от нейния учителски опит. След това издаде и сборник с помагало към за ученици от начален етап, така че тя ще влезе. Също учители по български език, госпожа Банова, госпожа Русева, учителите по български език и литература, които работят в училището. Това е за книгата. Разбира се, ще имаме и редактор, който нали, ще ни съветва, ще ни води и така заедно ще работим по структурата. Кога трябва да бъде готова? Книгата трябва да бъде в ръцете на читателя на 1 ноември. Така сме си запланували. 1 ноември книгата да бъде официално представена за Деня на Будителя, тъй като и Славейков е един от народните будители. И апогея, финала на празниците, на празничната програма ще бъде празничен концерт. Отново концерт. Да, на 16 ноември на сцената на Държавна опера Стара Загора. Всичко е планувано, всичко е организирано. Добре, да се върнем сега за нощното събитие. Да. Може би вече е много по-лесно да се организира, тъй като за всяка година нещата се така предполагат, ушлайфът. О, разбира се, това да вече е традиция. Да. Колегите по изобразително изкуство, Гергана Вълкова, Ана Иванова, разбира се и колеги от училище, всички се включват. И аз казвам, че това е един празник на училището. С началото на пролетта, с настъпването на пролетта, когато и природата се събужда... Ако може сега, извинете, че прекъсно виждаме кадрите, които може да видите на монитора. Да. Така че в момента може да гледате към монитора и да ни коментирате. Това са децата, които продават. Да, това са децата от паралелките с разширено изучаване на изобразително изкуство. Те са направили ето много картички, сувенири, керамични изделия. Разбира се, се включват и отделни класове със своите класни ръководители, които си имат отделно обособен... Много красиви неща виждаме. Много красиви неща. Наистина, всяка година се раждат все по-хубави и по-хубави идеи. И мен това ме радва, че тази идея сплотява и обединява. Както учителите, учениците картички, и родителите. Ами очевидно, защото тоест, и родителите се включват. Да, родителите се включват и очакват с нетърпение. Защото, да знаете, и учениците как... Тоест, всички сме на едно място. Докато в обикновения учебен процес си тикат нали, учебните занимания. Това дава някакво чувство за общност. И точно за, точно така. И всеки да даде приноса от себе си. Ето така, още по-добре изглежда. Виждате, да, това е във фоето на операта. Това е във фоето на операта. И ние с това, разбира се, така приветстваме, аплодираме и насърчаваме творчеството, въображението, таланта и вдъхновението и отговорността на нашите... да продават също така. Виждам, че сте делегирали тази отговорност. Да, и те учители имат... Но все пак децата са за щанда, да. Отговорни, те така умеят вече да предлагат, да показват и да привличат клиента, така да се каже. Имаше ли интерес към всички неща, които предлагат? Ами, смятам, че имаше интерес. Те са с и великденска пролетна, и великденска насоченост. Имаше и вкусоти, които нали, са направени. Но много са красиви, на фини... да, всички неща. Да, наистина. Всички ръчни вложено неща, е старание. Да, ръчно е заработено, вложено е старание. Особено родителите, майките на децата от подготвител на първи, втори, от начален етап, така се включват с голямо въодушевление. Има един ентусиазъм, да, да, който с годините като ли понамалява, но... Така. А тази година, по повод 60 годишнината, решихме и така, за да остане спомен, чаши, които да, са три вида, да, чаша, химикали и магнити,
които си остават за спомен не само чудесно, на нашите ученици, да, но и за бивши възпитаници, бивши учители. Има тениски, които децата си закупиха, и бих казала, всички ученици си закупиха с логото на второ основно училище, с изписана 60 годишната. Може ли да кажем вече каква сума събрахте? Аз пък не мога да кажа, защото комисията от училищно настоятелство, аз искам тук да кажа и да благодаря, че всичко това се осъществява и с помощта на училищното настоятелство. Председателя на училищното настоятелство, госпожа Румяна Бончева, снощи приветства, тя откри базара. И с управителния съвет на училищното настоятелство всъщност всичко това е обсъдено и средствата от събраните средства ще постъпят по сметка на училищно настоятелство. Тоест, с училището. Така е по закон, нали? Да, така? Да, така е по закон. Така те е по закон. Тоест в училището не постъпват никакви. Лице, да, те са юридическото лице, които се занимават с средствата. Които се занимават с средствата. След това тези средства, разбира се, се упоминават на педагогически съвет. Там има комисия, която от учители, от представители на училищното настоятелство, и се съставя протокол. Да кажем, че все пак в рамките на днешния ден бихте могли да разберете. Днешния ден бих могла, да, но каква просто е снощи аз тръгнах по-рано, нали, след концерта, а комисията остана да обобщи и аз сутринта всъщност... Разбрах, да. Добре, дай ми да кажем и за концерта, казахте преди да започнем да говорим, сега, че е много красив. Да, концерта също. Ние, когато имаме базар, се качваме и на сцената. Тоест, показваме и уменията на нашите ученици от вокална формация Славейчета и всички ученици, които желаят да се включат в програмата, да го направят това. Защото, нали, така, всеки родител иска да види детето да си на, сцена, на сцената, а и за детето това е радост. Какво, да, какви бяха? Да, какви бяха. Да, индивидуални изпълнения на песни, така пролетни, весели песни, спортни танци, в смисъл самба, ча-ча-ча. Пак възпитаници, нали? Пак всичко от възпитаници на второ основно училище. Имахме изпълнения от трети Б клас. Тук искам наистина да ги поздравя, защото това са едни много инициативни деца под ръководство на госпожа Мара Цонева, които взеха участие в базара, имаха си отделен щан, така да се каже, и представиха така много хубава постановка, да кажа, за цветовете. Така много финно, много... Това е драматизация ли? То не е драматизация, по-скоро е децата са облечени с различни цветове и така с музика, с танци, нали, се внушава, се показва на зрителя пастротата от сезони и пастротата от цветове. Тоест не може да бъде само бяло, не може да бъде само живота зелено. Е цветен, да. Живота е цветен. Много хубаво децата да го знаят, да, още от начало, да, от рано. Да, и така, абсолютно аз съм възхитена от, доволни сте от замисъла. Така, и винаги участват и операта. Операта имаха балетно изпълнение и не мога да кажа фамилията. Как? Така, да, okay. Изпълнение, да, на солистка от операта. И разбира се, тук е мястото да благодаря на духовия оркестър на втора механизирана тунджанска бригада. Военния биг бенд с диригент Цветомир Василев, който е възпитаник на училището и сега родител на ученик, които вдигнаха толкова настроението и толкова успя да грабне и да завладее публиката. И наш ученик Теодор Кръстев от 7-я клас, доста талантливо дете, изпълнение на китара, изпълнение на пиано, съвместно с военния духов оркестър. Супер. И завършихме накрая с песен на Славейчета и, нали, песен за България с на Емил Димитров, която всъщност така вдигна публиката на крака и имаше заслужени аплодисменти. Общо концерта с наш замисъл час и половина, той продължи 2 часа.
Но това е много сериозно време, това е абсолютно професионален сериозно, концерт. Да, професионален концерт, наистина. След това получихме много поздравления. Освен това имате и куража да запълните такава голяма сцена. Това е да, 600 билета. Аз говоря и за сцената, че там... Да, сцената. Все пак не трябва да се запълнят по начин. Да, от родители, ученици. Да, а залата е била пълна също. Залата е била пълна. Да. Добре. Да. Ами хубави преживявания с нощи. Сега много днес хубави. Продължавате с програмата, разбира. Вървят тематични срещи. Тя срещата е утре. Стоян Колев, който е... Той е директор на областната дирекция на пожарна безопасност. Той е ваш ученик. Който е, да, наш ученик. На второ основно училище. Да, на второ основно училище. И, нали, заслужена награда получи той тази година. Всички възможни награди успя да получи миналата година. Успя да получи и смятаме, че той е много добър пример за нашите деца, за нашите ученици. И тези срещи, които тикат с известни личности, ние така ги наричаме, бивши ученици на второ основно училище или така личности, които са интересни и които са успешни, които да бъдат пример за нашите ученици, т.е. да се види, че те са тръгнали също от това училище, те са стояли на чиновите в това училище, преподавали са им учители, част от тези учители, които са сега в момента, или колеги, които вече са излезнали в пенсионна възраст, да споделят за спомените си в второ основно училище, да кажат всъщност откъде са тръгнали, какво са постигнали, да дадат своето послание към учениците и се получават много интересни срещи. Да, ще да питам как реагират децата. С Димитър Желев беше първата среща. Той е точно ученик на второ основно училище, 86-та година е роден, разказа така и показа с презентация и успя да грабне вниманието на децата, защото той е преподавател в Софийския университет по география в момента. Има и доста различни интересни дейности покрай географията. Покрай географията, списание географии, администратор на сайта географ, БГ, спечели наскоро един проект по Нова ТВ, по телевизия Нова ТВ, където ние участвахме с гласуване към този проект нашите ученици. И за един час той и представи презентация и за пътешествията, които той е имал по света, как е тръгнал от второ основно училище, кое го е амбицирало към географията. Сега не знам дали да издам, че това е една двойка по география, която той е получил. Да. Това е интересно, което го стимулира и става капитан на националния отбор по география. И начина по който разказа, начина по който показа и овладя ученици от 7-ми клас, просто аз съм възхитена от интелекта, от знанията на такъв млад човек. Наистина за мен беше удоволствие. Пример за децата. Може би това може да се превърне в част от кариерното им ориентиране. Точно така. Трима човека да се запалят към география или история, или примерно. Нали, това е постижение. Тоест, това искаме, насърчаваме наистина извънкласните дейности, извънкласните занимания на учениците, за да ни бъде само тривиалното, традиционното ела в клас, да ти изпитат. Нали? Тоест, те да получават информация, култура, да имат широка култура и колкото си може, ние всички да бъдем пример за тях. С поведение. И с... всъщност това искам да кажа. Миналата седмица пък беше Горан Гънчев. Наш колега, багатур, атрактивен, интересен. Снима се в Холивудски, също така продукции. И с, български продукции също. Да, той показа всички 10 фрагменти от всички 10 филма, където е участвал в наши чужди продукции, в реклами, които е участвал, направи демонстрации с учениците. Било е атрактивно. Беше много атрактивно. Самия той е атрактивен и много успешна роля в филма Войвода, да. Което също учениците от 4-ти и 5-ти клас. Интересен им беше много интересно. Утре пък ще бъде състоян
Колев. А снощи искам да кажа, че Станимир Гъмов също беше гост. Ма и той ли е възпитаник? Той е възпитаник на второ основно училище и той също така с наша покана ще успеем да го привлечем да ни гостува в... Аз мисля, че и Стефан Вълдобрев ме е учител. Стефан Вълдобрев, мисля, че той на Румен Ролан... Той е Румен да, Ролан, но... беше съученик мой. Така, медица. Тези всички ще намерят нали, място да. И в книгата за второ основно училище. Доста известни личности. Да, върви националния конкурс, че обичам аз от сърце тази земя и този народ. В четири възрастови групи, за есе, драматизация, презентация, филми. Интересуват ли ги децата? За патрона, неща? Ами трябва да ви кажа, че ние да, сме получили от патриотична тема даже повече от другите градове. От Велинград имаме, от София. Да, от... Нали, смисъл по-малко от Стара Загора, но може би пак трябва да анонсираме, за да се включат и старозагорските ученици. Да, да. Призив и старозагорските учиш. Върви до 30 ноември, се изпращат по пощата, на имейл. Има и телефони за връзка. Ние сме го изпратили чрез регионално управление на образованието. Аз искам да кажа и да благодаря, че всички тези тържества, мероприятия са под патронажа на кмета на града Живко Тодоров. Благодаря, че той прие, защото смятам, че това все повече ще стимулира, вдъхновява и учениците. И също и това е признание. Да. Престижно. Признание престижно за да второ основно училище. На кмета. Са, за кмета знам, че не е завършил второ, но няма значение. Да, но той прие, за което да. Много благодарим. Искам да благодаря и на община Стара Загора и пак лично на него, на господин Живко Тодоров, защото с една среща с родители от училищно настоятелство и с мен, където му представихме цялата програма и го поканихме да бъде патрон, да бъде патрон, да, на честванията. Ученическата спартакиада, която ще бъде на 22 април тази година, ще бъде съвместно с община Стара Загора. Тъй като и тази година Стара Загора е обявен за Европейски град на спорта и също има мероприятие, т.е. и ние се включваме и те ни съдействат и подпомагат и този спортен празник за децата в парк Артилерийски ще се случи и с подкрепата и съдействието на община Стара Загора. Очакваме да, и всъщност са заявили участие 330 ученици от цяла България. Вие с колко ще участвате? Ние ще участваме с всички отбори, с 60 ученици ще участваме. Кържали, средно училище Петко Рачо Славейко в град Кърджали, също идват с 56 ученици, две училища от София, от Благоевград имаме, от Варна също основно училище Петко Рачо Славейков ще дойдат с 45 човека. Добре. И всъщност от Благоевград, Пазарджик, от училища, които ние поканихме и се така... Поканихме ги да участват в 6 вида спорт. Всеки си избра, разбира се, там, където може да участва. Парк, да. И те ще пристигнат още на 21-ви. На 21-ви ще се настанят тук, и ще разгледат е, града. Давам си сметка, че е важна организация. Важна организация, деца. Защото това са купи, медали, е. Нали, всичко, разпределение по видовите спорт и всъщност да се усети така, духа, да се усети да, и пролета, и, пролета, и децата. Това също ни е много. И всъщност отиваме, лятото ще се починим и месец октомври сме запланували една научно-историческа конференция съвместно с Регионален исторически музей. Тя ще бъде на 28 октомври. Там също имаме две тематични насочености. Едната по-към историята, защото този националния конкурс е с литературна насоченост, а тази ще бъде по-скоро като историческа. Заедно с Регионален исторически музей и с Тракийски университет, педагогически факултет на Тракийски университет в две направления. Там също ще бъде два дни тази конференция. Имаме също по рецептите на дядо Славейков кулинарно състезание, където сме замислили да поканим известен мастър-шеф. Вече така, имаме предварителни насочености към кой да бъде и всъщност така да стане също един празник.
И какво завършвате накрая? Пак и, с концерта? Фотоизложба ще представим и искаме да поканим първия випуск, които са били на второ основно училище. Това са родените от 1950 година, ученици на второ основно. Ето и тук е момента. Първия випуск, които са започнали първи клас, те да гостуват, да дойдат, да разгледат училището, да... Има да ли вече контакти спомените. С такива ученици? Ами, смятам, защото, може би, те са пръснати. Те са пръснати, има там, естествено, учители, които отговарят. Те се ровят в архива, така в книгите, по адреси. Търсим начин. Затова и той е месец ноември, за да имаме повече време. Добре. Анонсираме го, разбира се. Среща на випуските, разбрах, че ще има или... Среща на първия випуск. А само на първия, на първия не випуск. Не въобще на випуските. Не въобще на випуските. Такава среща имаше на випуските, организирана в социалната мрежа и преди 3-4 години. Да, наистина имаше такова. Такава среща. И така, тук е мястото наистина... Така, да благодаря на всички, които на колеги, защото това е общо мероприятие. Разбира се, има идеи, има двигател, има организатори, но всеки колега ще има своя принос в някой от мероприятието. Както и самите деца, нали така? Както да. И самите деца. И родителите, точно не на последно място, заради това, и те са участвали, със сигурност. Ги призоваваме. И добре. Общо взето цялата година ще... Освен, се празнуват. Цялата година ще има мероприятие. Добре. И така ще ни държи в кондиция. Благодаря ви. Това е наистина училище, което заслужава да бъде почетено по този начин. Едно от така известните старите училища с един от патроном, на който е първия кмет на Стара Загора. Да. Също така. Още е училище, което, може би, ако се съберем всички завършили това училище, защото аз съм завършила това училище, не знам, може би може да направим един парламент съвсем спокойно, нямам предвид себе си, разбира се, от хора, които са се доказали и са успели в живота си. Да, така е. Защото така е. Едно време си казахме, че като второ няма второ. Това си беше някакси така изречение, което си вървеше и въобще много се гордеехме, че бяхме така завършили второ основно училище, но да не сега да не ме обвинят в субективизъм, да ви пожелая успех в празнуването. Да, много благодаря. На вас, на вашите колеги, на вашите ученици и на родителите, които също се вълнуват и сползотворни празници и приятни дни. Много благодаря. Аз също искам да пожелая успехите на нашите ученици да се роят, така да се каже, да са многобройни, да бъдат все по-успешни, защото наред с тези чествания радват ни и успехите на учениците, които достигат до национален кръг на олимпиадите по български, по физика, по астрономия, по история. И до международни състезания. Да, и до международни състезания. За в спорта, да, и в международни, разбира се, тази година и в спорта спечелихме купата по футбол. Футбол за Стара Загора, тя е добре, в нашия спорт. По шахмат, по баскетбол. Още имате много поводи за празници. Има поводи за празници и смятам, че всичко това трябва да се обедини и трябва да остане в историята с една такава книга. Желаем ви го, да. Която наистина... И аз мисля, че тя ще стане факт. Тя ще стане. Да, дано. Добре, благодаря ви за този разговор. Да, и аз благодаря. И аз пожелавам пък на децата да растат свободни. Независимо от това дали... ще се реализират чак толкова успешно. Важното е да станат свободни хора и щастливи. И щастливи граждани. Да. Със своя позиция, да бъдат личности. Но аз това го виждам и по усмивките на децата, които всеки ден ги... Виждам и, това пожелавам, и днес, да, аз. Виждайки ме, веднага отзиви от снощи за концерта. Класа, който... емоция. Да, емоция. Така приключваме с днешното издание на предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. Желая ви успешен ден.